Продължаваме с една новина, която касае родните ни клубове и по-скоро лицензионния процес. Председателят на лицензионната комисия към Българския футболен съюз Красин Кръстев е подал оставка. Това се е случило през месец декември и новината съобщиха няколко от електронните медии днес. Не е ясна каква е точно причината за подадената оставка, като в момента версията, която съобщават колегите в електронните издания, е, че той не е издържал на напрежението от различните клубове и за това е пожелал да напусне. Сега пък е период, в който нашите клубове събират цялата документация нужна за лицензирането през пролетния дял на шампионата. Подробности за тази оставка и за развитието на домакинството на България на Европейското първенство за юноши до 17 години ще даде престашето на Българския футболен съюз Павел Колев, който утре ще гостува в предаването Спорт Обектива, така че не пропускайте всички подробности, които той ще разкрие, както разбира се и работата на националния селекционер Ивайло Петев и какво предстои като програма за нашият национален селекционер. Сега продължаваме с друга новина, която преди час и половина гръмна в английските медии. Daily Mail съобщава, че Димитър Бербатов е пред трансфер на острова, като той най-вероятно ще се завърне в клуб от Лондон. До сега той игра с екипа на Фулъм и Тотнъм. Това съобщават английските медии. Във Франция пресата цитира своите колеги от Англия, като за сега подробности относно бъдещето на Димитър Бербатов във френския Монако няма, само слухове за негов трансфер. Ще продължим да следим тази новина. Екипът на каналата ще направи всичко възможно, за да развие тази тема. А пък сега вижте как завършиха вчера Ливърпул и Челси и защо запазиха интригата за следващия кръг на купата. Ливърпул и Челси не се победиха в първи матч помежду им от полуфиналите за купата на лигата. Двубоят завърши при резултат 1-1. За сините точен бе Еден Азар, а Рахим Стърлинг отбеляза попадението за Ливърпул. Матчът започна равностойно, като в 15-та минута Джерард реши да провери дали Тибо Куртуа внимава с удар от далечно разстояние, а белгийцът показа великолепен рефлекс. Буквално в ответната атака се стигна до първото опасно положение за Челси. Еден Азар получи топката в наказателното поле и бе повален от Емре Чан, а Мартин Аткинсън веднага посочи бялата точка. Азар застана за топката и хладнокръвно откри резултата, пращайки Миноле в обратния ъгъл. Втората част започна с очакван натиск на червените, който даде резултат в 59-та минута. Рахим Стърлинг проби пред центъра на отбраната на Челси, минавайки покрай 6 човека в синьо и с техничен удар прати топката в мрежата, изравнявайки резултата. Този гол подейства мотивиращо на домакините и те продължиха с атаките. В 67-та минута Джерард отново бе близо до гола, но този път ударът му срещна гърдата. В 78-та минута Куртуа отново спаси своя отбор. Вратаря показа прекрасна реакция при нов топовен шут, този път на Адам Лалана. До края на матча головите положения липсваха и така двата отбора завършиха 1-1. Реванша е следващата седмица в Лондон. И още една новина, касаеща сините от Лондон. Колумбийската звезда на Фиорентина Хуан Куадрадо може да се озове в Челси. Тази новина предаде Sky Sport, като се очаква в близките няколко дни трансферът да бъде официализиран. Сега продължаваме с отчета на FIFA и колко пари бяха генерирани от световното първенство по футбол и колко ще бъдат разпределени за Бразилия за развитието на футбола в страната. Секретаря на FIFA Жером Валки обяви, че централата ще инвестира 100 милиона долара от сумата, спечелена от световното първенство в Бразилия, в футболни проекти в страната. Сумата ще бъде вложена в спортна инфраструктура, младежки и женски футбол, медицински, здравни, социални и обществени проекти. Валки отговори на въпроси във връзка с корупционните скандали в FIFA, приодите на средствата, предназначени за проекта. Има много строги правила. Ние правим одит на страните членки и сме сигурни, че всички пари, които са дадени от FIFA на членките, е по ясни правила и разпоредби. Мога да кажа, че може би в миналото е било възможно парите да са използвани без регулация от Световната централа. Днес това е невъзможно. Искам да кажа, че всички пари, които са разпределени от FIFA, са давани по много ясен регламент и всичко е било под наблюдението на централата, за да се уверим, че парите се използват правилно. Независима фирма ще направи одит на всички средства, осигурени от FIFA в рамките на проекта. Валки обори опасенията, че стадионите, използвани на световното първенство, където има малък обществен интерес към футбола, ще бъдат неизползваеми. Той твърди, че е доказано от предишното световно първенство в Южна Африка, че е необходимо време за местното население да се адаптира и да започне да използва съоръженията, построени за турнира.
Валки призна, че урокът, научен от световното в Бразилия, ще бъде полезен при подготовката за домакинството на Русия през 2018 година. Целта е изграждане на стадиони с намален капацитет, съобразен с броя на публиката, която имат местните отбори. Приходите на FIFA от продажби по време на Мондиала в Бразилия са на стойност 4 милиарда долара, а прогнозите за световното в Русия са тази сума да нарасне на 5 милиарда. В същото време стана ясно, че южноамериканската страна е похарчила 15 милиарда долара за организацията на световното първенство. В анализа е посочено, че само разходите за строеж и модернизация на стадионите са 3 милиарда долара, 90% от които са дошли от бюджета. Хиляди изпратиха Жуниор Маланда в последния му път. Вижте репортаж. Повече от 1000 роднини и приятели отдадаха последна почет на халфа на Волфсбург и младежкия национален отбор на Белгия Жуниор Маланда. Погребението се състоя в националната базилика в Брюксел. Да го изпратят в последния му път пристигнаха капитанът на Волфсбург Диего Беналио, Кевин Дебройне и спортния директор на клуба Клаус Алуфс. Сред присъстващите беше селекционерът на Белгия Марк Вилмоц и националите Венсан Компани, Ромело Лукако и Кристиан Бентеке. Маланда почина на 10 януари в автомобилна катастрофа. Белгиецът е пътувал за сбора на клубния си тим преди полета до Кейптаун за зимната подготовка на Волфсбург. Футболистът е бил на задната седалка, когато водачът на автомобила е загубил контрол над превозното средство и се е блъснал в дърво, след което колата се е преобърнала няколко пъти. След погребението, бившият съотборник на Маланда, Пол Хосе Мпоку, заяви: има много неща, които можем да научим от Жуниор. Искам да вдъхна кураж на семейството и приятелите му, които бяха близо до него. От германската футболна лига разпространиха съобщение, в което препоръчват минута мълчание преди началото на мачовете от втората половина на сезона в Бундеслигата, в памет на Жуниор Маланда. В допълнение от лигата ще оставят на клубовете сами да преценят дали футболистите им да носят черни ленти на ръката. Спортист номер 1 на България продължава победния си ход. Григор Димитров записа втора победа на Australian Open и продължава в третия кръг на турнира в Мелбърн. Той победи своя съперник Лукаш Лацко с 3 на 1 сета. Вижте подробности. В първия сет Григор Димитров постигна ранен пробив и поведе с 3 на 1 гейма, но Лукаш Лацко изравни 3 на 3. Последва нов пробив за Димитров, който бе достатъчен на българина да спечели първата част с 6 на 3. В началото на втория сет двамата си размениха по един пробив. Победителя в частта трябваше да бъде определен с тайбрек. Словакът изравни резултата в мача, след като спечели тайбрека на 10 точки. В следващите две части Григор Димитров нямаше проблеми. Третия и четвъртия сет завършиха при резултат 6 на 3 в полза на българина. Много съм доволен от мача, който изиграх. Въпреки че загубих втория сет, играх много добре. Имах известен проблем с обувките, който обаче бързо разреших и мисля, че след това отново показах добър тенис. Григор се класира за третия кръг в турнира, където съперник ще е 78-я в световната ранглиста Маркус Багдатис от Кипър. Двамата са играли един срещу друг 6 пъти до сега, като българин е спечелил 5 от мачовете. Срещата между двамата е в петък в 1 часа българско време. За разлика от лесната победа на Григор Димитров, Роджер Федерер и Рафаел Надал трудно постигнаха своите победи, а пък половинката на Гришо Мария Шарапова се измъчи срещу квалификантка. Съперникът на Григор Димитров в третия кръг на турнира Маркус Багдатис поднесе една от изненадите на деня, след като отстрани от надпреварата поставеният под номер 20 в схемата Давид Гофен с 3 на 1 сета. Четирикратният шампион Роджер Федерер загуби първия си сет в таз годишното издание на Австралия Оупън, но все пак не допусна да се стигне до изненада. Той реализира пълен обрат срещу италянеца Симоне Болели, който победи с 3 на 1 сета. Следващият опонент на швейцареца ще бъде отново италянец Андреас Сепи. Много по-лесно стигна до успех трикратният финалист турнира Анди Мъри. Англичанинът победи Маринко Матошевич с 3 на 0 сета и записа 10-ти пореден успех срещу австралийския тенесист. В третия кръг той ще играе срещу португалеца Жоао Солса. Рафаел Надал постигна труден обрат срещу квалификанта Тим Смичек от Съединените американски щати. След над 4 часа битка испанецът надделя с 3 на 2 сета. В следващата фаза бившият номер 1 ще играе срещу друг състезател извън топ 100 – Дуди Села. При жените, поставената под номер 2 в схемата Мария Шарапова, спечели трудно руското дерби в Мелбърн срещу 150-та в световната ранглиста Александра Панова с 2 на 1 сета. В третия кръг Шарапова ще играе с поставената под номер 31 Зарина Диас от Казахстан. Руските лекоатлети, които бяха уличени в употреба на допинг,
получиха своите официални наказания. Вижте какви са те и кой няма да се състезава до живот. Олимпийските шампиони в спортното ходене Валерий Борчин, Сергей Кирдяпкин и Ога Канискина са сред петимата руски атлети, които получиха наказания за употреба на допинг. Световният шампион за 2011 година Сергей Бакулин и сребърният медалист Владимир Канайкин също бяха наказани в резултат на положителни допинг проби. Руската антидопингова агенция реши да накаже петимата спортисти за употреба на забранени субстанции след среща с дисциплинарната комисия. Нарушението на антидопинговите правила е свързано с анормални нива в кръвта спрямо биологичните им паспорти, съобщават в официалния сайт на агенцията. Борчин бе наказан за 8 години. За начало на санкцията се счита датата 15 октомври 2012 година. Той ще пропусне Олимпийските игри в Рио. Канискина и Кирдяпкин са наказани за по 3 години и 2 месеца от същата дата. Бакулин е лишен от състезателни права за 3 години и 2 месеца, считано от 24 декември 2012 година. Най-строго е наказанието на Канайкин, който остава извън леката атлетика до живот. Треньорът на тримата олимпийски шампиони Виктор Чегин не е отстранен от работа. Президентът на Всероссийската федерация по лека атлетика Валентин Балахничев обяви, че е готов да подаде оставка заради поредния голям допинг скандал. Ако има нужда от моята оставка, ще я дам. Би било редно да кажа: добре, момчета, отивам си. Оправяйте се сами с проблемите. Смятам обаче, че в началото е необходимо да свърша работа по тези дела. Може да се свърши с мен, но не и да се започва с мен, заяви Балахничев пред руските медии. Създадоха филм за боксовата легенда Мани Пакиао. Вижте какъв е той и кога ще бъде прожектиран. На червения килим в Холивуд се състоя премиерата на документалния филм Мани. В него се разказва историята на един от най-добрите боксьори на 21 век – Мани Пакиао. За неговия живот, за пътя му от крайна бедност до световна слава. Филмът ще стартира по кината в Съединените американски щати от 23 януари. Страхотно е да се знае за Мани Пакиао, извън бокса. Това откъде съм дошъл и докъде съм стигнал. Дано моята история да вдъхнови много хора. Пакиао пристигна на премиерата на филма си с съпругата си Жинке и с други членове на семейството. Аз съм просто една жена и винаги вярвам в себе си и в Бог. Нищо не е невъзможно. Като съпруга и майка се грижа за децата ни и съм много благодарна за всичко това, което той е направил за нашия живот. За мен Мани Пакиао е общественик, боец, един човек, който се бори от сърце. Той е единствен по рода си. Историята в документалния филм е разказана от актьора Лиам Нилсън и режисирана от Леон Гаст и Райан Мур. Филмът е посветен на филипинската боксова сензация Мани Пакиао за борбата му да се превърне в един от най-уважаваните спортисти на всички времена и политик, който работи неуморно, за да помогне на хората в родината си. Продължаваме с последните новини около финала по Супербол. Вижте къде е купата. Трофеят Супербол пристигна в Феникс. Купата, която носи името на Винс Ломбарди, е част от мащабна изложба, посветена на американския футбол. Трофеят ще бъде инсталиран на специално място в града, където всички желащи ще могат да го видят. 49-то издание на Супербол ще се проведе в нощта на 1 срещу 2 февруари българско време в Глиндейл, Аризона. Един срещу друг ще се изправят Нью Ингланд Пейтриотс и Сиатъл Сийхоукс. Фаворит според букмейкерите е отборът на Сиатъл. Сега се прехвърляме към зала Универсиада, където е нашият колега Кирил Памуклийски с подробности относно срещата между Левски и Задар. Матч от 16-я кръг на Адриатическата лига, който бе отложен и се играе днес. Добър вечер, Кирил. Добър вечер, Рицка. Добър вечер на зрителите на канал 3. 4 минути преди края на срещата между Левски и Задар. Сините зели с 58 на 71. Матч от Адриатическата лига. Трябва да кажем, че въпреки разликата 13-та, която е в момента използвана от Хърватия, матчът е изключително равностоен и единствено кръстка скамейка, която имат лекарите в този матч, не позволява да се борят за победа. Трябва да кажем, че момчетата на Константин Папазов имаха кардинал в един момент в срещата 14 точки, но както вече каза, кръстка скамейка просто се казва думата. Но пък трябва задължително да отбележим, че Пена Металев ще трябва една уникална атмосфера тук в залата. Повече от половината на който е пуснат и атмосферата наистина е феноменална. Това просто поддържат отбора си дори в този тежък момент. А това е време клуб, от този срещу интервюто с играчи и естествено Константин Запазов на зрители могат да очакват утре в предаването спорт обектива.
Благодарим на Кирил Памукрийски. Съвсем различно звучи зал Универсиада, след като сините изтърпяха своето наказание с лишаване от публика в три срещи заради санкцията, която отнесоха доста солидна парича гола във време, в което Левски търси своето спасение. А пък припомням ви, че преди два дни в интервю за канал 3 Константин Папазов заяви, че на 31 януари ще бъде ясно кой ще бъде спонсор на Левски и какво ще бъде бъдещето на баскетболния тим и който спечели требъл през изминалата 2014 година. За тези от вас, които не знаят, този двубой, билетите и всички средства, които са събрани, ще отидат в помощ на баскетболния клуб. Дарение също може да се направи, а пък не изключен вариантът сините да организират и благотворителен матч, с който да успеят да съберат средства за бюджета си през 2015 година. Това е от баскетбол. Очаквайте утре в предаването Спорт Обектива подробности около срещата и какво ще заяви старши треньорът на сините Константин Папазов. А пък тази вечер е среща между Барселона и Атлетико Мадрид. Вижте повече подробности за шампиона. Най-голямата китайска компания в бизнеса с недвижими имоти закупи 20% от акциите на шампиона на Испания Атлетико Мадрид. Стойността на сделката е 45 милиона евро. Собственикът на китайската компания, милиардерът Уанг Джан Лин, заяви: Разбира се, аз се надявам повече китайци да играят в клубове в Европа. Това е моята цел и за това инвестирам в Атлетико. И може дори да помисля да инвестирам в други клубове. Компанията ще похарчи още 15 милиона евро за изграждане на нови тренировъчни бази в школата на клуба. За Атлетико, чийто дълг е повече от 500 милиона евро, партньорството може да помогне на клуба в привличането на нови спонсори от Китай, както и да популяризира отбора на огромния азиатски пазар. Преди да се разделим, още веднъж подробности за тези и още новини в страницата канал 3BG и на страницата ни във Facebook на предаването Спорт в Обектива. Там може да следите какво ви очаква през тази седмица. Още веднъж в петък канал 3 ще излъчи пряко срещата между Локомотив София и Литекс, която ще се играе в между Локомотив Пловдив и Литекс, която ще се играе на стадион Локомотив в парк Лалута. 16:30 е началото на нашето коментарно студио с подробности и новини. Ние от двата тима ще имаме много интересни събеседници, а пък на повремето и след края на срещата ще чуем и футболисти, както и двамата старши треньори на Литекс и на Локомотив Пловдив. Петър Пашев ще застане вместо Христо Колев, бащата. Знаете, че Петър Пашев взима думата всеки път по време на пресконференции, а пък Красимир Балуков от страна на Литекс. Другата контрола, която ще премине в ефира на канал 3, е в събота от 14 часа, половин час по-рано започва коментарното ни студио преди Ботев Пловдив и Берое. Двата тима, които ще се борят за влизане или за оставане в първата шестица на родното първенство, ще мерят сили в събота, така че не пропускайте всички новини около тях, както и мненията на двамата старши треньори. А пък утре в предаването Спорт Обектива с подробности за Европейското първенство за юноши, на което България е домакин през тази година, ще бъде престъшето на Българския футболен съюз Павел Колев, който ще сподели и още подробности за програмата на националния отбор, всички новини около нашата футболна централа, както и коментар за оставката на Красин Кръстев, председателят на лицензионната комисия към Българския футболен съюз и всички актуални теми, които се случват в родния футбол. Така че не ни пропускайте, ще бъдем отново заедно утре в 20 часа от екипа на Спорт Обектива. Приятна и спокойна вечер!